Искате ли да чукаме яйца? Аз съм най-големия християнин, който сте виждали. Това съм го дисклейвал 1 000 000 пъти. И сега ще чукаме яйца. Имам жълто яйце, като книжката ми. И шарено яйце. Страхотно. Така, имаме шарено яйце, което половината е зелено. Имаме жълто яйце. Аз съм за шареното. Not gonna lie. Айде, шарен супремаси. Майка ти да еба жълто яйце да еба. Строшено е, знам, че се не вижда, но майка му да еба на жълтото яйце. Гнусно жълто яйце. Много мразим жълти яйца. Майка ми затова ми е сложила жълто яйце. Тя много добре знае.